Видеото е за режим ваканция. Когато няма да си в къщи повече от един ден, ползвай режим ваканция. Той е достъпен чрез натискане на най-горния бутон, след което избор, когато бойлерът е включен, е така. Когато се натисне и се премини на ваканция, трябва да се натисне Enter. Излиза съобщение най-горе ляво ваканция и тук какво ще прави бойлера. Няма да използва ток за нагряване, но соларната система ще работи и ще събира топлина от слънцето. Но през нощта, когато навън е студено, ще продължи да циркулира. По този начин ще отдава топлината от бойлера навън в атмосферата и това е много важно, за да не прегрее бойлера и да не прегрее солара. Не трябва да се изключва бойлера от бушона, не трябва да се изключва от прекъсвача, само се минава на режим ваканция. Така колекторът няма да прегрее, бойлера няма да прегрее и няма да се повреди цялата система. Когато се върнеш, за да заработи всичко нормално, както си било преди бойлерът, натискаш най-горното копче, избираш на включен, след което Enter и така се деактивира режим ваканция.